Дюлята е един от най-старите култивирани плодове в света. Отглежда се повече от 4000 години. В древна Персия, Гърция и Рим е символизирала любов и плодородие, а много историци вярват, че прочутите златни ябълки от гръцките митове всъщност са били дюли. Ароматът й се е използвал за масла и лечебни смеси, а високото съдържание на пектин я е правило идеална за сладка, много преди да се появи фабричният пектин. На Балканите дюлята има дълбоки корени. Тя е по-стара от захарта, по-стара от фурните, по-стара от повечето ни кухненски традиции. И векове наред хората се готвили по един и същи начин. Бавно, търпеливо, оставяйки времето да отключи онзи меден аромат, който изпълва целия дом. Днес продължаваме тази традиция с един от най-простите десерти – печени дюли с масло и кафява захар. Малко сладост, малко топлина и плодът върши останалото. Това е рецепта, оцеляла през поколения поради една причина. Добрите неща не търпят бързане. Последвайте ме за още рецепти и факти за храната.